Има един мит в идеята за емоциите и емоционалните преживявания, че още от ранна детска възраст момченцата не плачат, нали, силните мъже не показват чувствата си и това да си по-емоционален е дефицит. Нали, това е лошо нещо. И също така, че да си чувствителен в днешно време е нещо, което няма да ти донесе успех. В родителството няма правилна формула, няма правилно, няма грешно. Слушайте вашето дете, той е този, което понякога ви води, обичайте го и едно от основните похвати методи, а дори и хапче за успеваемост при това да бъдете родител, колкото и банално и тривиално да звучи търпението.